Какво става, хора? Аз съм Динозавър Чиконг. Днеска със сестра ми и братовчет ми, Дани. Аз съм Лудия. Лудия. Ще пълниме балони на макс. А ако искате, гледайте до край, оставете по един лайк за нас тримата и по един абонат за нас тримата. Нека започваме. И нека започваме. Да стигнем 10 000 лайка. Няма да е 10 000 лайка, ако стигнем 20 ще бъде добре. Нека започваме. И хора, почваме да пълним балона. Надявам се да виждате. Само да не фръкне насам. Бегай! Виждате ли? Виждате. Малко по-нагоре. Не, малко по-надолу. Не забравяйте да ударите един лайк и камбанката. Али, гледай бе. Сега го става. Мале, къв е голям. Да го бичи ли? Дай, бегай, че ще ти се спука. Хора, сега Дани... Всеки момент май ще се спука. Давай, бързо и бегай. Бегай! Не го увеличи нищо. Мале, това всеки момент ще се спука. Спука се. О, не. Бегай, бе! Ай, бак ти луди! Хора, увеличихме го до край. Не накрая, ма. Гати водопада! Видяхте ли го това? Оставете един лайк. Нека минаваме към балон номер 2. И хора, минахме към балон номер 2. Бе, леко се застрят. Айде, пускай. Много съм зле. Хора, Много съм зле. сега се връщаме. Хора, малко не направихме балона така както трябва. А покали сега. Ах, майка! Стъпли си, бе. Това трябва малко да се разби. Еми си умет. Така, хора, Не е твоя. връщаме се след Ама като той го си сложиме спука и ти си не хубаво. беше, нали? Хора, слагаме друг балон, защото онзи не беше много добър. Виждате. Дани, бягай! Споко, бе. Мали, това пада. Спри го на пауза. Хора, спряхме балона. Давай, бързо! Въобще ще я паднем с твои. Малко да го оправим. Бегай, че ще напръскам някой телефона. А камерата, тя е за HD. Айде, бягайте. Да му кари име, бе, момче. Надявам се да виждате, защото аз малко... Дани,